Вие с Мария сте един отбор, подкрепяте се, но във Виена ще сте една срещу друга. Готова ли си да застанеш в конкуренция с нея? Ми, за мен е по-важно да се представя добре, да са доволни от мен публиката и треньорките, пред това коя ще се класирам и за кое място ще се боря. Имаш ли някое любимо съчетание? Ми, не мога да кажа любимо, всичките ги обичаме да. Но в спорта е така. Помнихме една позабравена традиция. Преди големите и отговорни състезания, гимнастици, гимнастички и акробати показаха пред родна публика композициите, които ще представят пред света. За намеренията преди първенството на планетата по спортна гимнастика в Сабая, Япония в началото на октомври и за ноемврийските очаквания на акробатите от Вроцлав, Полша, ще говорим в следващите ни предавания. А сега поглед към започващото в сряда в Виена световно първенство по художествена гимнастика. Разговор с Нешка Робева, Мария Петрова и Диана Попова. Отчасти на щастието ни, на късмета, така да се каже. Преди всичко на подготовката, разбира се. Много силно работиха ансамбловите състезателки, много силно. Докато за индивидуалното не мога да кажа същото, но в замяна на това Мария Петрова е един много опитен състезател, който умее да се мобилизира, а изключителният талант при една добра игра е поставен истина извън конкуренцията. А в каква форма се намира Диана? Диана също е много талантлив състезател, но аз мисля, че при нея лошо се стекоха обстоятелствата от самото начало. И така всичките разправи покрай миналата олимпиада, многото писание доста накърниха психиката й. Тя няма такава устойчива психика, както Мария. Много тежко изживява пред стартовите състояния. Не е на нивото на Мария. Забравяме и резервата стала салапатийска. Разбрахме, че има проблеми с някаква контузия. Дали ще е подготвена тя за световното? И двете ни млади състезателки, Мария Гатева и Стела Салапатийска, които изявявахме тая година, направиха травми. Така че в момента по подготовката доста отстъпват от титулярките. Вижте, важното за мен е да играе добре. Да направя всичко, което трябва, пък ако играе действително добре, това значи, че ще стане. И да, постепенно навлизам във форма и сега съм във върховата си форма и това е много добре. Миналата година след световното каза, че се отказваш от състезателна дейност. Кой те накара да се върнеш към художествената гимнастика? Аз винаги съм казала, че ще се отказвам и винаги имам нещо, за което което да ме върне или някой, който да ме върне, а това ще си остане в тайна. Спокойна ли си? И не може да се каже, че съм спокойна, защото винаги има представата тряска и се притеснявам как ще помина състезанието. Както и да съм сигурна преди това, дори цяла година да мине добре, винаги на състезание не се знае какво ще се случи. Вие винаги сте напрегната преди състезание. От какво се боите най-много? От нашите грешки, от конкуренцията или от съдийски пристрастия? Ами, като че ли от всичко. Особено в този момент, когато световното първенство се явява и като квалификация за Олимпийските игри. Сметките се правят отдалече и наистина са безскрупулни. Но ако играят децата добре, мисля, че ще имаме шансове. Можем ли да кажем, че сме сигурни вече за Атланта? Не, за ансамбъла по никакъв начин. Страхувам се, играят много сложно съчетание и двете съчетания на ансамбъла са много рисковани. Ако някой пита защо пък толкова рисковани, ще кажа, че без този начин на игра България няма никакви шансове за по-предна класация. Значи ние трябва да играем много сложни съчетания, с много голям риск, с много голям ефект. В същото време изключително изработени, така че да не грешат. Фон Попова. Die Anhörung, liebe Zuschauer, das hatten wir in dieser Woche schon häufig erklärt, ist für die Komposition, das heißt also für Übungsinhalte, Schwierigkeiten, Körpertechnik in Musik und Bewegung. Und die B-Note
beschreibt die Ausführungen. Dort werden Fehler abgezogen. 9,8 Neshka Robinger war bestätigt.